Драги зрители, в студиото вече се намира и нашият втори гост, народен представител от Обединени патриоти Павел Шопов. С него ще коментираме темите „Атака влиза в семейството на консерваторите“, предстоят исторически избори за Европейски парламент, консерватизъм срещу неолиберализъм. И тук, буквално от преди минути, по национална телевизия, представител на НФСБ Борис Ячев заяви по Нова телевизия, не заяви, а направо индиректно обвини Волен Сидеров и партия „Атака“, че има икономически интерес да върне ДПС на власт. След секунди, след минути, може би, ще имаме и видеото. Господин Шопов, как ще коментирате това заявление? Преди малко ме представихте като депутат от Обединени патриоти. И прав съм бил през тези години и половина, че винаги съм се представил и живял като депутат от партия „Атака“. Защото до там доведе това обединение, така да го наречем, с толкова чисти цели, създадено от Волен Сидеров, с такива надежди наистина да променим България. Но това е друга тема. А това, което чухме само преди минути от екрана, от Борис или Борислав, Борис Ячев от НФСБ беше поредното, как да кажа, долно, отвратително, ужасно обвинение, което е абсолютно несъстоятелно. Тези обвинения се сипят каскадно от няколко дни и с някаква злоба, която е по-голяма отколкото от злобата на нашите противници, врагове, на всички душмани на „Атака“, които са ги хвърлили в годините. Не знам, може ли по-голямо падение от страна на тези хора. Какво искат повече, защото Сидеров ги направи и партия, и депутати, и вице-премиер, и още да не продължавам поредицата министри, заместник министри и още, и още, и още. Нека да видим видеото. Колегите ми казват, че видеото е готово. Моля. Само за темата за сараите и Доган. Аз под сараите на Доган не бих персонифицирал конкретно тази сграда и това обиталище на господин Ахмед Доган, така много мистично и влязло в българския фолклор. По-скоро, може би, за този израз се крият и други, чисто икономически, финансови механизми за опит да се подкопае доверието в управлението, да бъде сменен модела на управление, интереси на опозицията в лицето на БСП и ДПС, така че... Обяснете, говорим... финансови, не ви разбрах. Така, нещо, и аз за финансови. Тема, какво имате говорим, говорим за интереси на опозиционни структури, фирми, партии, включително, да бъде сменен модела на управление, да падне това мнозинство. Така че това, може би, господин Касабов има предвид, като говори за чужди интереси. Вчера имаше обвинение от страна на господин Касабов по адрес на Волен Сидеров, че бил изпълнявал чужди сценарии, ходил в сараите на Доган, за да ги получава там, да получава наставление. Тази любов към Русия също много ги притеснява. Тя е основен аргумент против. И аз имам чувство, че всъщност русофобията ги води. Не са знаели, че за нашите добри чувства и винаги борба за битката за добри отношения с Русия, в който някой го каже, че има нещо лошо, той е душманин на България. Обвини го в антипатриотизъм. Преди малко ми направи впечатление, дори да, не в откъса, който представихте. Гледах преди да влезам в студиото. Да. Водещите в Нова телевизия, които са от най-големите противници и душмани на, така просто винаги е било, на партия „Атака“, също бяха така слисани от Ячев. Те също се чудиха, недоумяваха, питаха се, дигаха
така нагоре очи и явно и те недоумяват от това, което глупостите, които се говорят. И от въпросния Ячев, и от... от Касабов, Цветан Каризова имаше същата реакция. Приказките на Касабов за тахтабите, помните, нали, сме стояли мирно и сме се чудили как да го оправдаваме, как да го спасяваме, как да го... как по някакъв начин да го помилваме, и си ги спомня. Така че той продължава да ръси бисери в български политически живот и ще продължи, разбира се, но той е най-верният човек на Симеонов, така че е логично. Това е неговия мечешки стил, просто по най-просташки, идиотски начин да развива тези и да отправя послания. На ФСБ с неполитическото си доверие от Волен Сидоров като председател на Обединени патриоти. Разклати ли това коалицията? Разбира се, че разклати. За мен коалицията в първоначалния вид не съществува. Всъщност тя от самото начало не съществува. И тук аз се чудя и на Сидоров, който от най-добро желание беше вдъхновител на това обединение. С надеждата най-после патриотичните сили в България да се събират на едно и да дадат бой на отиващия си либерализъм, което е основното. Но явно в коалицията някои хора не са никакви патриоти, не са никакви националисти. Те са си от групата на соросоядите, онези от Нов български университет, където е центрирана в България така най-голямата им мощ, и на Овча купел, и си работят в насока за запазване на статуквото от последните 30-40 години в Европа. Това е голяма тема за либерализма и за консерватизма. Тук въпросът е кой къде ще се нареди, къде ще се определи. Явно е, че те от НДСВ никога не са имали патриотични и националистски възгледи и виждания за България и за света. Затова те поддържат пряко линията по отношение на Украина, на Крим, на Русия. Затова са против големите инфраструктурни проекти в България, като Южен поток, като Бургасен с Александрополис. Аз винаги съм бил на това мнение, да. Че какво щеше да бъде, ако минеше и този тръбопровод. Но спомняме си още от зората на Атака и на нашата формация, усилията на Симеонов да торпилира този проект и успяха, разбира се. Те са против Белене и виждаме ги напоследък. Се изказах и за, представете си какво предателство. Това за мен е едно от най-ужасните неща, които може да се случи. И абсолютно е край на българската национална идея, концепция и мечта за Македония. Да се признае автокефална, независима, равноправна на останалите патриарши от източния свят, православен свят, Македонска църква. Ами, Симеонов, това означава наистина признаването за отделен македонски, самостоятелен македонски народ, за който скопските историчари и тяхните белградски покровители отдавна мечтаят и се опитват 100 години да го направят. До сега 100 години те не успяха да го постигнат. А сега Симеонов е тръгнал да пледира за такова развитие. Но за мен даже не е толкова и въпроса до Украинската православна църква. Там има други сили, които ще се приборят. Аз не се съмнявам, че там нещата се намират в здрави ръце. Така че тук това самоволно действие на Фенерския патриарх няма да има кой знае какви последици. Ако има последици, те ще бъдат положителни. Ще видите какво ще стане. Да. Но на нас, българите, кой да ни помогне, кои ще бъдат тези сили, които да защитат българската национална кауза, българската национална доктрина
от времето на Раковски и Каравелов и Левски. Аз не виждам. И такива, ако има български политици, спомнят си пред нашия Свети Синод, една групичка празноглавци, правиха протест, представете си, та ми напомниха на времената някога на разкола, на големия разкол на Христофор Събев и да не казвам на Алтернативния Синод, на това ми заприлича. Аз просто потръпнах, като си спомних какво беше тогава и как заприлича едно действие за македонска самостоятелна църква, на нас кой ще ни помогне да се опазим от това зло? Сега, нека да преминем към това. Новината е, че партия Атака подава документи за кандидат член на Алианса на консерваторите и реформистите в Европа. Това ще се случи официално днес, на 18 октомври в Молдова. Тогава ще се проведе регулярният форум на Алианса. Доколко важно ще бъде членството на Атака в блока на консерваторите? Това е така влизане в семейството на консервативните партии, такава каквато партия Атака от самото начало е била. Ако не сме използвали думичката консерватори, консерватизъм, или сме го използвали рядко, то е защото идва момент на натрупвания, идва момент на самоопределение, което неминуемо води до влизането в едни световни и едни политологически понятия, които са най-правилните, най-логичните, които най-подхождат на същността на партията, на хората, на нещата. Защото от много години казваме, че консерватизма се състои от три основни стълби. Първият е националната идентичност, принадлежност към определена национална държава. Това е грижата и битката за национален интерес. Вторият стълб е християнската вяра. В различните страни това са различните християнски номинации. В нашия свят, в Източна Европа, това е православието. За Западна Европа е или католицизма, или протестантството, евангелизма. И третия стълб на консерватизма е социалната пазарна економика, формулирани по съответния начин, още от времето на Лудвик Ерхард и Конрад Аденауер след Втората световна война. Това е съвременният консерватизъм, който, разбира се, има няколко подвида. Могат да бъдат направени тук няколко класификации. И ние също се самоопределяме като хора, които изповядват тези три основни ценности. Нима на всеки от тези, които ни слуша, и на нашите приятели и противници, не е ясно, че Атака като българска националистка партия винаги се е борила за българския национален интерес, за българската идентичност, за българските институции, за българската национална държава. Нема не е ясно, че винаги Атака е била причастна към темите за Българската православна църква, за християнството, за идентичността, за посланията, за заветите на нашите отци и праотци, които в тази насока са ни оставили духовен свят, в който ние живеем, пребиваваме, в който се ние се чувстваме, себе усещаме. И нема на всички противници и врагове. Не е ясно, че Атака е била изключително причастна към социалните теми, въпроси, към това българските граждани да живеят добре, че обществото безброй пъти е Сидоров. И ние сме го говорили. Аз съм в тази комисия по труда и социалната политика, че държавата и българите трябва да се грижим, да работим за всички социални групи и слоеви, за ако щете, за тези, които нямат, за по-бедните, което е основна част от консерватизма и от виждането за консервативната идея. И
от тази гледна точка ние в момента не правим нищо по-различно, освен да се наредим в този отбор от партии, групи, хора, които осъзнали се вече, взели се в ръце, за което също сме пледирали много пъти, изразът ми винаги е бил, че консервативните елити трябва в Европа и света най-после да се взема с ръце и да дадат решаваща битка на върлуващия неолиберализъм. Ето това става в света. И да, това, което правя, не е нищо различно от тази консолидация, която се случва не само в България, а и в целия свят. Вълът една след друга новините по сутрешните блокове, по медиите, по електронните медии, в социалните мрежи, като политически и политологически събития за това как консерватори се събират, групират, как се водят политики от определени вече правителства в Европа, в света и ако почнем да изброявам имена и да, ако тръгнем от тук, то е лавинообразно. То всеки ден това се случва. Така както последните години, 40 години след времето на Никсън, беше времето на неолиберализма, сега започва времето на консерватизма и връщането към здравите начала в човешкото общество, което ще го изведат от тази дупка, което народите бяха натикани във всичките тези десетилетия. Изключително ценна и важна за нас беше тази конференция, която се състоя миналата седмица в петък, която очаква разположението на силите и в България, на която в едно от изказванията ясно беше казано как доскорошни неолиберали започнаха да се изживяват като консерватори, което е признак. Това го виждам и непрекъснато и по телевизионна екрана, виждам го в българския политически живот, виждам го като непрекъснато сред хората, които са политолозите, социолозите, които определят идеологически дневния ред в обществото вече или се опитват да го правят, да налагат щампи, формули. Това не го казвам в отрицателния смисъл на думата. Но дошло е време разделно, в което хората и политиците и в страната и в света, разбира се, от тук нататък задълго ще направят своите послания към гражданите на страните си в Европа, в света. В това отношение ни предстои решителния момент за тук по-тясен отрязък от време за близкото бъдеще. Ще бъде много голяма битка това, което ще се случи на евроизборите на 26 май до година. Да бъде влиянието и на... в българския политически живот много от нещата, които се случват в момента, са все в тази насока. Това, което правим ние като консолидация, е изключително важно за страната. Защото ние сме първите, както винаги сме били от Атака първите, които поставяме началото на тенденции, които поставяме начало на конструкции. От Атака даваме винаги насоката, която рано или късно ще се следва и от цялата страна. Правяме своите прогнози, които винаги се оказват верни. И аз вече няколко пъти предлагам тук част от това, което си говорим, да бъде какво е казал Сидеров и то си как се е случило. Аз искам като, да... като пророчество, като прогноза, ако щете, как когато сме го казвали и той го е казвал, имало вой, имало РФ, имало нистова омраза и как тези същите, които са наплюли, в един момент
застават съвсем невинно, ето все едно нищо не е било, за същите тези. Да, и даже същите, си присвояват идеите. И си присвояват, да, като че го казват за първи път. Колко пъти се е случвало вече? Това сме го казвали преди 15 години. Аз искам да ви попитам, членството, евентуалното членство на Атака в блока на консерваторите ли е най-големият проблем на НФСБ? Защото след като господин Сидоров покани Обединени патриоти да участват заедно в тази инициатива, след това започнаха тези нападки, обвинения по негов адрес. Вижте, Симеонов е такъв човек. Него му се иска, явно има някакво желание да участва в политиката, но то участие в политиката за хора като него най-добре е да го правят в Ганкеното кафене. Там ще бъде безопасно за страната. Но така се получи, че Сидоров му даде насока. Както одеве нещо се спомена, нали, за думата, се употреби думата писта, Сидоров му даде писта. И оттам нататък той се взена сериозно. И на Симеон му е винаги проблема, че Сидоров е първопроходица, той е големия политик, той е човека, който определя дневния ред, той формулира посланията. И на него само се му е явно неприятно да потичва отзад. И непрекъснато по тази причина, може би озлобен, може би неудовлетворен, прави обструкции, но даже в политиката тези обструкции би могло да се правят по един интелигентен начин, да се реагира адекватно, Симеонов реагира по-мечешки, реагира по най-неадекватния начин и води нещата до тук. И с тази коалиция, която направихме година и половина, на Симеонов, Сидоров отново му даде възможност, писта, по която той да върви, да се развива. Вице-премьер е на България. Имаше едно време един вице-премьер на България, Нечев, се казваше. Той, прочутата му фраза беше нещо за държавата България, представи си я, нали? Съответно, перефразирам в момента. Такава държава, на която представя се аз да бъда вице-премьер. В момента съществува същата фигура. Поне Нечев беше съвсем откровен, той го беше казал и с чар. В момента, ако го каже Симеонов, още повече ще му прилича. Между другото, вчера в предаването на Цветанка Ризова, господин Касабов обвиняваше Волен Сидоров в неща, които самият Валери Симеонов прави всъщност. Едното от тях беше, той постоянно напада. Волен Сидоров напада постоянно Валери Симеонов. Аз до тук наблюдавам и виждам, че основно всичките раздори се получават обикновено след някоя нападка и обвинение на Валери Симеонов. Да, то винаги, ако проследим нещата съвсем хронологически и разгледаме всяко поредно припламване или избухване на скандал, ще видим, че всичко е тръгнало там. Откъде тръгна поредното? Нещата, както се бяха окрутили, спомнете си в едно интервю с ехиден тон Симеонов, намекна за това, което се е случило на Симеоновско шосе. Да. Случило ли се или не се е случило? Да, дали се е случило или не. Така и това говори за незрелостта на един политик, за неговата примитивност буквално и ниско ниво. И от там нещата продължиха с изцепките на Симеонов в Украина. Всичко друго можеше да се прости, но да се посегне на вярата, на православието, по начина, по който го направи Симеонов, това са неща, които са недопустими. Аз самия винаги съм се овладявал,
колкото и възмутен да съм бил, когато нещата са били в чисто политически план, включително и на лични обиди срещу мене, но тогава, когато нещата са се отнасяли до вярата, когато са се отнасяли до църквата, тогава не мога да се сдържа. Избухвам това е, даже мои политически врагове и противници го знаят като моя слабост. Са го използвали, за да ме предизвикат. Така се случи. В момента това оттам припламна тази нова ескалация. Тя е възходяща. И този път за мен няма място за компромиси. За мен Симеонов съсипа това, което Сидоров направи преди година и половина-две. И съсипа това, което показа такива добри резултати. Съсипа това, в което българските граждани бяха повярвали. И си мисля от тук нататък на къде. Говоря стратегически. Тъй като никой до този момент не е дискредитирал толкова българския национализъм, българския патриотизъм. Забележете, Симеонов винаги говори за патриотизъм. Да, той не обича думата национализъм. Обвинява Сидоров, че обслужва именно чужди интереси, а всъщност той какви интереси? Чии интереси обслужва? Да. По-наблюдателните ще забележат и ще разберат. Аз ви благодаря за този разговор. Аз също ви благодаря. Този разговор беше тежък. За мен много неприятен, защото има неща, за които можехме с гордост да говорим какво сме постигнали тези дни като политическа сила, като народни представители в Българското народно събрание, в комисии, в залата на Народното събрание. И вместо да говорим тук за социалните неща, които успяхме да прокараме, които просто сега в този скандал се губят, които чезнат. Вместо да говорим за големите проекти, за доброто развитие на страната като икономика, в инфраструктурно отношение и още, и още, и още. Виждате медиите с какви черни хроники, поредица от черни новини. Това е целенасочено. Да. Новини, в които няма нищо хубаво, нищо положително и смукано, ни от ръцете, ни фалшиви данни, които чертаят апокалипсис, защото и те са тръгнали срещу това управление. Но това е вече друга тема. Ще имаме поводи да разговаряме и за важните, не че това не беше важно, просто беше по-неприятно, за приятните неща в следващите пъти. Благодаря за гостуването. Благодаря.